Здравейте хора, аз съм Crazy Camper, тук с мен е Jumbo BG, аз съм пак най-прецакания. Това е първи клип на Trivial Darkness с мен, колко чефта създавам. Ти написа преди този път. Кой не го знае? Робота. Робота е ми. Той робота, Марийката с дома. Марийка с бладомата и цевка по средата. Вица за Иванчо и Марийка. Я го разкажи ти, че аз точно не го знам наизуст. Значи, ще има малко мръсни думичка, ама кой да са? Гледай, то е виц, Да, виците се имат. Това, Марийка, Иванчо и Галя на топка, како? Марийка и Иванчо, ай къде разказвай бе? Чакай, чук! Аз написах когато свърши битката, бе. Пак излиза правилно. Играят навън с топка и Иванчо качва топката на дървото и казва: Марийке, качвай се горе да вземеш топката. Тя се качва и Иванчо вижда гащици и казва: те са били червени. Марийке по червени гащи, Марийка по червени гащи. После Мария се прибира. Марийка се прибира разплакана вкъщи и казва: мамо, Иванчо ми се присмива на червените ми гащи. Чакай малко. Не мога. Какво написах аз, ей? Колко часа? Майко! Аз това написах. Аз вместо минути да... Аз го разбрах минути. Ясно. Прецакаха на. Майка й казва, това, служи си други гащи. Тя слага бели гащи и отива. И Иванчо качва топката пак на дървото и казва, и се виждат белите гащи, Иванчо казва: Марийка по бели гащи, Марийка по бели гащи. Марийка се прибира, разплакана пак и казва: мамо, Иванчо, чакай малко. Хора, аз и някакви години се шара и понякога става тъй. И майка й казва: тогава измисли нещо. Тя решила да не се слага гащи. Без гащи. На другия ден Иванчо пак качва топката на дървото и казва: Марийка, пак качва горе. Майко, ще се върнем, когато оправя тъпото нещо. И да, хора, върнахме се, оправих тъпото нещо по време на клипа, ако ми мрази да ми ставте. И да продължавай за вица. Той било на колко години? И Марийка се качи, продължавам където Марийка се качи на дървото без гащи. И Иванчо казва: Марийка с два домата и цевка по средата. Марийка с два домата и цевка по средата. Нали тя не сложила гащи без гащи. Решала да се отива без гащи. И Марийка чакай. На коя дата си? Коя беше? 1 май или юни. Аз пък май. Аз пък юни е. Не знаеш дата на детето е, ти... Дечки. Ако не го знаеш, учиш в Христо Ботев. Не го знаеш. Той се учи в училище Христо Ботев. Аз учи в Вапцаров и... Нали в Вапцаров? Той учи в Христо Ботев. Атакувам опашката, види. Ще атакувам опашката на... Видим. Не опашката на Видим, на котката. Или на лъва. Ако не го знаеш. Не го знам. Последното. Не го знаеш. Мисля, ти ми каза. Правностранец. То остане и да не го знам, бе. Ти малко си зле по математика. Аз съм зле по история. Какво да правя? Ти не знаеш историята на България? Не, като казвам, че съм зле по история, съм така зле.
Коя бе? Не знам. Не го знам. Yes! Не го знаех. Аз не го знае. Ами ти ще си на първо място, аз на втори. Реших да си играя тото. Ами то на тото, като теглим нищо не се пада. На мен най-много са падали 20 лева. Нищо повече. Еми на мен е той, ама то що ми бъдна, бе? Най-силната карта. Какво бе сега, бе? Асо според мен, или Вале? Асака, бе! И как не се сетих за нея? Ти не прочети почти всичко. Аз прочетох всичко, ама не се сетих за Асака. Асо, отида на масло. Това е Васил Левски. Защото прескочил е дълбок ров. Аз иначе не знам. И ама го знам преди теб, защото учата. Може да знам повече неща, защото вие учите повече за Христо Ботев. Yes, бе! Джамбо, О, вие учите повече за Христо Ботев, ние учим за Васил Левски повече. как си? Марика, малумата цветка и По средата млъкни за малко, че ти си така. Тенис на маса. Да. Последното. Казах ти първо на тенис на маса, ама ти каза, че ще чакам. Абе, как ще е на тенис на маса, бе? Така е, аз се познавам, виж. Аз съм момент човек. Не, те пък царството ти. Всичко червено, типно не чета. Кой? Третото. Това не мога да кажа. Чичковите не знам да скажа. Чичковите червенотипни чета. Казал го. Чичковите черно. Браво! Абе, аз използвах папагал. Ами ме е трудно да познаш. Аз съм момент човек. Бат В, къвето топлина май. Топлина или мощност. Казах ти. Използвах чук. Аз ти казах топлина или мощност. То това не са падне на мене в чука. Виж как познавам аз. Джамбо беги. Джамбо рамбо. Къде се намира? Тойота къде беше, бе? Чакай сега. САЩ май. Япония, бе! Парти, какъв ти САЩ, бе? И ще та убия. Честно. Клипа стана 8 минути. Ще го спрем за малко на пауза, хора. Не. И го навърнахме се сега мой ред. Ще атакувам този робот. Марика с това думата и цъко по средата. Ще го повтарям се. Дера, май според мен е... Нищо. Да, знам, направи нещо там. Дай не чета. Такива дълги въпроси за 5 секунди. И последно сражение. Дали последно. Този робот сега ще се забави. Тази Марийка. Всички знаят вица за Марийка. Нямаше какво да го разказваме, ама. И аз бях Пейзи Кампер, тук с мен беше Джамбо БГ. И абонирайте се за него, дайте положителен вот, абонирайте се за мене. И той нещо вика ама... И да.